И здравейте хора, аз съм БГ Мастар. В днешното видео, което ще е доста кратко, виждате този камък. Виждате тези камъчета. Виждате този прът. Виждате митето. Хаштаг Митко. Пишете в коментарите дали Митко ви кефи и дали ще искате нови видеа с него. Да. Така. Днес ще направим нещо, което вече го бяхме направили, но може някой път да направим видео пак как го правим. Отново ще блъскаме като ненормалници. Да. Хора, между другото, сега искам малко да разкажа част от мен. Ще разкажа моята гледна точка. Значи този камък, който видяхте тук, беше на място на тези камъни наобратно. И понеже с Захари го видяхме този камък и просто ми стана интересно и аз предложих идеята да го преместиме. Той се съгласи, не знам с какъв акъл се съгласи. И 3 дена се мъчиме този камък да го преместиме. С този железен прът слагахме камъни. Слагахме камъни под него, стъпвах върху него, махахме го. Съжалявам хора, че не сме го заснели, просто само, че не ни хрумна идеята. Напълно забравихме, просто 3 дена идваме тук и се мъчиме горе-долу, не общо една седмица, защото не сме излизали през тези дни. Да, тъй като сме на училище. Да, на училище сме и падна сняг в София. Вчера падна, ако не знаете, днес малко се разтопи и решихме просто да дойдем и да го преместиме и както виждате преместихме камък. Беше много хор. Опа хора, зирете, обаче леко ми се изпусна камерата, само един момент. И да, и този камък просто беше ужасно труден за премахване. Значи, примерно, все едно си представете. Представете си, че този камък е тук отгоре. И така ние за пръв път отиваме. Слагаме тук един камък, слагаме ония железен прът тук, мушваме го под камъка. Аз стъпвам върху него, Захария от тази страна и се държа върху него да не падна. Стъпваме, повдигаме го лекичко и той започва да пълни камъни отдолу. Значи първо бяхме напълнили камъни до тук, след това взехме част, които не трябваха, сложихме ги тук, след това напълнихме и ето тази част. След това тези камъни, които там не трябваха, там където виждате дънера, който сега ще изкореним. Няма да го изкореняваме, не знам. Виждате ето там тези камъни. Там ги блъскахме, след това тези там, които ето там има една празна част, която не ни трябваше, взехме я, пуснахме я тук. Ето тази част беше много ключова, да. Но обаче след като сложихме ето тези камъни навътре, и добре, един съвет от мен ще ви дам, ако пробвате да го махате този камък, първо, не бързайте, второ, не ползвайте ръцете си, трето, ползвайте малките камъни, защото те може да ви се струват незначителни, примерно като този камък. Но като събереш 2-3 камъка на едно място и те, видиш ли, го държат. И заради това хора, това е един съвет от мен. Да, хора, така. Сега ще ви дадем. Аз ще ви дам моята гледна точка, какво се случи. Така, бяхме ето там, сега си строим база малка. Добре, дай да те снимам хора. Искате ли да видите за пръв път Захари? Ти искаш ли да си покажеш за първ път? Да. Добре, чакай. И хора, така, гледната точка беше, ние сме ето там точно, ето там, и идвахме насам и се движихме, дойдохме тук и ето тези пръчки тук, които виждате, в тази област. Ние си ги редихме и митото носи. Да. Не, че много хубаво се вижда. Извинете за малкото кочно, обаче тук за този блок е така. Ето какво ние си правим. Ето тук ще ни бъде склада за пръчки и камъни. Нещо подобно на The Forest, играта The Forest. Така, и ние се движим от тук, така и влизаме вътре. И там справихме тази, беше главната база. Така, ето я и частта от железния прът. Ето я хора, частта от железния прът, която Митко щупи. Щупи се, защото сложихме без да искаме тръбата прекалено навън. Да. А хора така. И дойдохме и му викам, Митко, дай да го преместиме тук сега. Аз го казах и ти в началото малко се почуди. Малко се почудих 1-2 минутки, викам, ако има пари, дай да го преместиме. И нямаше пари. Няма пари. Още даже не сме погледнали, не сме махнали всички. Има, но най-вероятно няма да има нищо. Просто ни беше любопитно да видим какво има отдолу. Да, и хора, прътът се щупи, ето е частта. И така, камъка. Как ни изглежда пръта преди. Така, хора, представете си го така. Все едно го заваряваме наново, така. Така изглежда пръта. Аз стъпвам ето тук, даже тук има белези. Защото... Да, и хора, Сега, хора, точно за края на видеото ще ви покажа нещо, което не бихте очаквали. 3, 2, 1...
Божичко. И хора, връщаме се накратко. Митко, хайде сега, брат. Връщаме се накратко и 3, 2, 1. Но преди това да харесате, да се абонирате и да коментирате. И 3, 2, 1. Ето го и него. И здравейте, хора! Ето го за пръв път. И аз той. Така, хора. Е, така, Пишете долу в коментарите. Имате 5 секунди преди края на видеото. 1, 2, 3, 4, 5. Пишете хаштаг голям камък. Да. Който го напише от мен ще има лайкване. И... Абонирайте се за канала, праснете един още лайк. И аз бях БГ Мастер. Бай-бай. Хора, и преди това само да кажем... Чакай малко, че забравих мисълта. Да, преди това само да кажем... Това видео просто е абсолютно... Е така просто хрумна ни. Така, и хора... Какво гледаш? Бе, гледай в камерата. Хора, това видео го снимаме за пръв път, така. И просто искаме да кажем, че ако искате още видео с мен, пишете хаштаг Митко и хаштаг голям камък. Така че, айде, бай-бай.